Засилените мерки за сигурност идват в отговор на сигнал на родители, че група бежанци нахлули в сградата на Нов български университет и затова студентите вече не ходили на лекции. Впоследствие сигналът се оказа неверен и беше отречен и от МВР, и от ръководството на учебното заведение. Живущи покрай лагерите за бежанци обаче разпространиха в интернет снимки, които описаха като нелегално разпределение на имигранти под балконите им. Това беше и сред основните теми на заседанието на Столичния общински съвет. Хората се оплакват, че нелегални имигранти, които гравитират около центъра там, ги тероризират. Трябва да засилим охраната и да махнем тези лагери от София. Пак призоваваме да махнем лагерите, да започнат системни проверки на всички обекти в тъй наречената Малка Арабия, защото там е гнездото на криминалните елементи, на бандити и сигурен съм вече и на главорези, които са влезли под маската на бежанци. Тези нашественици, тези пълчища са чума за нашите общества. Тяхната интеграция е невъзможна. Никога не се е случвала и няма да се случи. Това е химера. Кметът на София Йорданка Фандъкова увери, че Столичната община непрекъснато следи ситуацията и в резултат на това смята да засили мерките за сигурност, за да са спокойни гражданите. В бюджета за до година пък ще бъдат заложени още средства за повече полиция и за разширяване на видеонаблюдението така, че то да покрива 160-те най-големи софийски кръстовища. По мое искане, броя на полицаите в София през следващите месеци ще бъде увеличен и то чувствително. Това го заяви министъра на вътрешните работи госпожа Бъчварова и публично. В същото време инвестициите в сигурност от страна на Столичната община продължават да бъдат сериозни. Столичната община прие и специална декларация срещу атентатите в Париж и в подкрепа на семействата на загиналите при атентатите във френската столица.